Здравейте, аз съм Ангел от Лош. В днешното видео ще разгледаме няколко инструмента, подходящи за леки и средни монтажни дейности, а именно нашият перфоратор GBH 180, акумулаторният ни винтоверт GSR 185 и 12-волтовият GSR 120. Днешният проект е сглобяване на дървени порти от остатъчен дървен материал и монтажът им към колони от армиран бетон. В случая изпълняваме разпробиване на меката дървесина с фредло за дърво, след което закрепваме отделните детайли с винтове за дърво. За монтажа на дървените дъски използваме новият акумулаторен винтоверт GSR 185 Li. Той покрива всички изисквания за леки и средни монтажни задачи, благодарение на въртящия си момент от 50 Нм и цели 1900 оборота в минута. Благодарение на компактния си размер, ниско тегло и изключителен баланс, GSR 185 Li е готов да ви служи цял ден, без да усетите умора и тежест. Освен това, той е оборудван с безчетков мотор, което позволява да свършите много повече работа с един заряд на батерията. Освен намалената консумация, безчетковата технология ни позволява да работим лесно и удобно, дори и на места, където няма ел захранване и при лоши атмосферни условия, като висока влажност и запрашеност. След като сме сглобили двете крила на портата, преминаваме към монтажа на пантите. За тази задача използваме GSR 120. 12-волт винтоверт с 30 Нм въртящ момент и 1500 оборота. Изключително лек и удобен, не случайно най-продаваният винтоверт в своя клас. Пантите са на мястото си и идва ред да монтираме крилата към колоните от армиран бетон. За тази задача използваме компактния перфоратор GBH 180 Li, който въпреки размерите си ни осигурява цели 2 джава сила на удара. За перфектно изпълнение ползваме сфредло SDS Plus 7 Higgs с цяла карбидна глава, предназначено именно за бетон с гъста армировка. GBH 180 Li е подходящ за работа с размери до Fit 20. Благодарение на новият безчетков мотор, той ни осигурява по-дълъг експлоатационен живот, по-малко шум и топлина. Отворите са направени, сякаш пробивахме в масло. Винтовете на дюбелите отново завиваме с GSR 120. Поредната перфектно изпълнена задача благодарение на акумулаторните инструменти на Bosch. И не забравяйте, по-дълъг експлоатационен живот, по-дълго време за работа с един заряд на батерията, по-малко шум и топлина, по-компактни, по-леки, по-ергономични. Това сте Bosch Professional.